Както моли публиката извън огражденията. Публиката извън огражденията. Публиката извън огражденията. За вас става въпрос, публиката извън огражденията. Много ви моля, запазете вашите места, те са места за зрители. Нямате нужда, тук са участниците. Ако някой от вас иска да бъде впрегнат, нека заповяда. Запазете тогава вашите места, наистина там, където е публиката. Тони 300, още веднъж припомням, това е товара в тази категория. Първоначален товар. Тежка категория, коне със собствено тегло над 650 кг. Ай, плавай, брато! Дай! Публиката винаги знае, че може да аплодирате. Може винаги безплатно да давате съвети, но много ви моля, запазете огражденията и зоната, която е тясна разграничена. Момента, в който наблюдаваме оживлението на терена. Важното е, че имаме най-личният левент, като водач на коня, на който шапката му падя в този момент. Но това няма никакво значение. Много е важна стратегия, имате близо минута и половина, така че да изберете коя част на трасето да преминете, така че да имате най-малко съпротивление и да се доберете до финала. Тук вече имаме фен публика, така ли е? Да, бе. Да, бе, така е. Една минута ви остава. И той тръгна да си ходи. Ще бъде ли вкаран в правия път? Това остава да разберем в оставащите само секунди. Участника в тази последна финална тежка категория. 27 метра, 55 сантиметра е резултата. Благодаря, момчета! Ай! Ало! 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 Ало!
си го казвам. Ей! Ръкоплескайте, бе! И в тръпнене, какъв ще бъде неговият резултат за определяне на първо, второ и трето място? Ето че сега става ясно, че това е предпоследният участник. Имаме още един последен претендент за тази последна финална битка. Уважаеми зрители, на вашето внимание последният участник в последната категория от турнира по натегляне с коне. Yes.
Там отдолу по-кълно. Внимание и търпение, за да присъствате на церемонията по генералното награждаване.